Здравейте! Искам да споделя един резултат във връзка с използването на диагностичния апарат Profi Life Expert Profi in Web Wellness за точната диагностика, която той дава днес на 10 януари 2023 година. Мой клиент дойде за диагностика при първия направен тест. Показа, въобще всичко беше в идеален, в зелено всички стойности, което на пръв поглед означава, че човек е абсолютно здрав. Но след втория и направена кратка хармонизация чрез пасивно БРТ се откриха доста затлачени проблеми, на които явно не е обръщано внимание. Тогава се показаха диаграмите на основните системи за ясно изразена хипофункция, евентуално с тлееща вирусна находка, която все още не се разразила без ясна симптоматика. Показват се доминиращи нарушения в мускулно-скелетната лимфата, пикочната система, изразена киселинност в клетките, при което моята препоръка беше да се подложи на терапия с терапевтичният уред на Web Wellness. И след като говорихме при извършената диагностика, клиентката ми потвърди, че тя наистина има подобни оплаквания, както и изразена алергия към перилни препарати, което беше показано от самият уред в момент съм. Малко сме по-бавни днес. Нарушение в натрупани токсични товари по отношение на хранителни добавки трета степен и нарушена бариерна функция на кожа от втора степен. Това е от мен. Уредите Web Wellness работят абсолютно безотказно. Тяхната диагностика е винаги точна и вярна. И хората, които се доверят на уредите, съответно и за терапия, постигат много добри резултати. Благодаря, това е от мен.